Медицински сестри от детски заведения и училища в Шумен помагат на здравната инспекция за изготвянето на предписания за болни от COVID-19 и за карантиниране на контактните. Всеки ден по две сестри са включени в графика на инспекцията. Те ще работят по този начин за периода до 21 декември, докато яслите, градините и училищата са затворени. Две директорки на детски ясли и медицински сестри влизат в COVID-отделенията на Шуменската болница и на онкоцентъра, а един фелчер дава дежурство в кабинета за неотложна помощ. Други пет медицински сестри обгрижват градинската и яслената група в Изворче, които бяха разкрити за децата на медиците на първа линия. От общинската управа изказват благодарност към медиците за тяхната съпричастност и призовават гражданите също да бъдат отговорни, за да помогнат в борбата срещу разпространението на коронавируса.